Добър ден, аз се казвам Ангел Караянов, до мен се намира Виктор Павлов. Ние сме от спортен клуб Martial Animals. Днес ще покажем една техника от гарда за заключване на ръката, така наречената кимура. Ще обясня много бързо, лесно, за да може да разберат всички и да се опитат да направят. Имаме позиция в гарда. От тази позиция имаме много хубаво издърпане главата надолу и прикрепване до гърдите. Чакам противника да почне да се дърпа нагоре, след което пускам ръката до китката. Издърпайки се нагоре, аз се изправям, бъркам над ръката, трябва да бъркна над лакета отгоре и си хващам моята китка. В момента, който хвана китката, веднага лягам назад. Бум! Имам усупване с завъртане на погледа и завършване. Ще покажем един друг ъгъл също техниката. Имаме задържане на главата, чакам да се изправи, изправям се, хващам. Много важно нещо е да завъртиме погледа. Завъртаме погледа и завършваме противника. Това е техниката. Изпълнявайте правилно нещата, които показах. Стриктно, плътно в противника, без да има хаос между вас и със сигурност ще завършите противника с лекота. Чао от нас!